Здравейте, днеска ще направим малък чест опенинг. Къде донети? Ще го направих. Така, започваме с фри честовете. 75 голд. Един барбериан хът. 9 найта. Така. 71 голд. Един полграйдър, 9 тесли. 54 голд. 2 скелетонс и 8 бомбера. Сега по якия чест. 511 голд. 2 джема. 15 милиона. 6 фърнаса. Щелци и 2 гоблина и мисля, че тук трябва да е епик карта. Добре, лучка. Воу. Трябва да си я апгрейдна скоро. И това беше за този много кратък клип и чао!